Как се изгражда 300 кВт фотоволтаична централа само за 2 седмици? Влезте зад кулисите на един устойчив проект. Здравейте, аз се казвам Васил Бедров от фирма Еволто. Днес се намираме в град Асеновград на сладкарска цех Нико. Тук ще ви покажем как ще изградим 300 кВт фотоволтаична централа с 400 кВт батерии и ще ви покажем целият процес стъпка по стъпка. Какви са ключовите етапи, какви предизвикателства имаме и най-вече какъв ще е финален резултат за клиента. И така, първо започваме с идеен проект, който да покажем на клиента колко киловата може да се поберат, след което преминаваме към реалния проект, който е изготвен от проектант и започваме първи ден с самата конструкция и в края на третия ден имаме абсолютно цялата конструкция монтирана, прекарани всички кабели, всички стрингове, за да може да започнем с монтажа на панелите. Тук може да видите как монтираме панели изток-запад. Имаме специална конструкция, която е за изравняване на покрива и монтираме панелите изток-запад, така че да се хване много рано изгрева на самото слънце до късен залез. Може да видите колегите, които монтират самите панели на специална конструкция, която е за изток-запад. Това е северния скат на сградата, повдигнахме го с равна конструкция и тук ще монтираме панели изток-запад. Ще видите колегите как монтират самите панели. Тук отляво е южния скат, тук панелите ще бъдат по посоката на покрива и абсолютно целият покрив ще бъде заед с панели. Ще монтираме инверторите заедно с батериите. Използваме инвертори на марката DAE, те са хибридни, 50 кВт, както и ще видите 10 стойки с батерии, които са общо 400 кВт батерии. Така че сигурен съм, че ще ви е интересно. Ето как колегите вече монтират самите инвертори на специална конструкция, изработена от нас. Повечето стойки за батериите също са сгубени. Таблото е подготвено, абсолютно всички панели са монтирани. Може да видите отгоре как изглежда. Видите самата централа, колко добре е направена, права и както ви казахме, абсолютно целият покрив е заед с панели. Изглежда много добре. Колегите вече тук сглобяват последните стойки от батериите. Таблата са вързани, инверторите са вързани, всички стойки са готови. Вижте какво успяхме да направим за 12 дни. Заповядайте. В момента виждате 6 хибридни инвертора на марката DAE по 50 кВт и 400 кВт батерии. Може да видите, това е северния скат на сградата, повдигнахме покрива, направихме го равен, сложихме конструкция изток-запад, за да може да покриваме нуждите на предприятието от сутрин до късно вечер. Отделно, това е изцяло южния скат. Неговата роля е да зарежда батерията през деня, да покрива нуждите и за да може батерията да е готова за вечер, когато са най-скъпите цени. И така, сега ще ви покажем как точно сме настроили централата да работи. Пак искам да обясня, предприятието работи от 4 часа сутринта до 10 вечерта. Ние сме направили батерията да се разрежда от 4 сутринта до 10 сутринта. За да ви покажа един цял ден, как се развива. От 1 часа през нощта до 2 зарежда батерията, когато е най-евтин тока през нощта. След което в 4 часа, когато предприятието почне, имаме изцяло добив от батерията. Може да видите, батерията в момента показва 40 кВт, че дава на предприятието, има 38 кВт консумация. Буквално може да видим тук от 6 часа сутринта вече има добив от панелите, а добива около 7 часа е около 12 кВт и тук около 8,20 вече самите панели произвеждат повече енергия, отколкото има консумация. 400 лева на ден, това прави около 12 000 лева на месец спестени
само заради панелите и батерията. И заради това, че е настроена точно така, както работи самото предприятие. Така, приятели, дойде време за равносметката. Дойде време да ви покажем има ли ефект от фотоволтаичната централа и какъв точно е той. Подготвил съм ви две фактури на самата фирма. Една фактура, която е на Нико 777 ООД, която е точно преди инсталирането на самата централа, и фактура, която е един месец след инсталирането на самата централа. Тоест един пълен месец, в който работи централата, за да видим реално колко точно спестяват клиентите. Може да видите сумата на тази фактура от ноември месец е 17 321 лева, 34 800 кВт часа, а сумата от края на юни месец е 3086 лева, 9745 кВт часа енергия. Какво означава това нещо? Клиентите първо са спестили около 14 200 и няколко лева, 240 лева, 14 000 лева спестени за един месец. Смятам, че това е реалният ефект и така най-добре вие може да видите има ли наистина ефект от тези фотоволтаични централи или няма. Спестява 14 000 лева и тук искам също да ви покажа и самата централа, как работи. Може да видите, това е централата в момента, а тук в дясно съм ви подготвил за юни месец. Това е един цял месец, откакто работи централата. И може да видите, централата средно произвежда около 1,4, 1,3, 1,4, 1,4, около 1,4-1,5 мегавата на ден. Това е 300 кВт централа с 400 кВт часа батерии. Като тук горе също може да отделим малко внимание. Искам да ви покажа самата консумация е 40 350 кВт часа. Тоест с едни 6000 кВт часа повече, отколкото месеца, в който са платили 17 000 лева ток. Произведени от самата централа има близо 35 000 кВт часа. Тоест едва 5000 кВт часа не са покрити от централата, според данните от самата централа. Тук може да видим, че самите панели са произвели 22,72 мегавата енергия, самите батерии са отдали 10 мегавата почти за месеца и да, имаме импорт 7,74 мегавата, което означава, че този импорт е най-вече заради това да може да се зарежда батерията вечер, както ви обяснихме преди малко в видеото. Направили сме централата от 1 часа, всъщност от 1 часа да започне да се зарежда до 80%, след като до 90% дори. След като стигне 90% спира да взима енергия от самата мрежа и в 4 часа, когато започне работа самото предприятие, самия цех, започва батерията да отдава енергия. Както виждате, 64 кВт отдава тук енергия, 60 кВт има потребление и вече тук около 8-9 часа производството от панелите напълно покрива цялата енергия и дори са започнали да зареждат и батерията. И да, в момента не могат да я натоварят толкова много, че да достигнат пълния лимит на самата централа, но все пак предприятието, може да видите, има почти постоянно потребление от над 120-130 кВт, а тук дори в момента е 18:30 вечерта, централата произвежда 60 кВт, 52 кВт и взима едва 282 вата от мрежата и потреблението на цеха в момента е около 50 кВт. Тоест, още панелите покриват напълно цялата консумация. Разбира се, зарежда и батерията, понеже днес е облачен ден, въпреки това покрива се цялата консумация и се зарежда дори малко и батерията, като батерията ще продължи да отдава енергия до 1 часа вечерта или до 10% от капацитета си. Така че така направена централа
покрива от рано сутрин до късно вечер нуждите на едно предприятие, на един цех, производствен цех, като покрива най-скъпите цени вечер и рано сутрин, за да може да сте спокойни, че колкото и скъпи да стават цените, лично вас няма толкова да ви притесняват тези неща. Така че, ако искате и вие да имате нещо подобно на своето предприятие, на своят цех, да спестявате близо 14 000 лева на месец от електричество, помислете за фотоволтаична централа. Оставаме на разположение за въпроси от вас, за огледи, за оферти, за инсталации и всичко останало, така че ще се радвам да се чуем.